Алекс Ю Шоу. 300 секунди мъдрост всеки ден, за да те вдъхнови да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, много радост и значимост. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Алекс Ю и това е Алекс Ю Шоу, където те вдъхновявам да живееш един живот, който наистина си заслужава. И днес ще говорим на тема как да бъдем по-успешни и да създадем този красив живот, който искаме. И специфична тема на днешния разговор е най-голямата причина, защо не сме успешни, като цяло ние хората в света. И като успешни нямаме в предвид само материалния успех, успеха свързан с парите, а успех във всяко едно начинение, което искаме да живеем. Дали ще е едно хоби, или кариера, или семейство и така нататък. Като хора на тази земя, ние създаваме от първи ден, в който сме на тази земя, сме създали една структура от мисли в нашето съзнание, чрез която оперираме всеки ден. Не е задължително да сме в съзнание, да се осъзнаваме, че така го правим, но затова всички казваме, този човек прави едно и също всеки ден, едно и също говори, едни и същи са навиците, едни и същи са резултатите. Защото вътрешно имаме една и съща структура от мисли. И моята философия е, че живот на тази земя, който сме живяли много животи, съдържаме в нашата душа и чувствата, свързани с които също създават една структура на чувства. И чрез тези чувства и мисли оперираме и правим всичко, което правим в нашия живот. И затова живота ни е такъв, какъвто е, и хората казват, много е трудно да се промени един човек. Разбирайки това обаче, че оперираме и работиме ежедневно от една и съща структура на мисли и на чувства и че е лимитирана, е първата крачка да развалим тази магия на това, че не може да бъдем успешни и да създадем това, което искаме да създадем. Защо? Защото когато оперираме от тази лимитирана структура на мисли и чувства, нашето тяло и вътрешното ни аз го е страх, защото няма достатъчно информация да направи това, което искаш да направи. Защото това, което искаш да постигнеш, а не си постигнал още, е нещо ново, което означава, че нямаш тази информация или тези чувства и този опит от това, което искаш да направиш, защото този опит идва само като го направиш. Така че малко обратно трябва да погледнеш нещата. И затова твоето аз го е страх. Просто го е страх, защото не знае как ще се случат нещата. Дали няма да бъде провал, дали няма да се смеят хората, дали няма да стане за срам и смях. Твоето аз го е страх отвътре, защото ще бъде една промяна. И има нормален страх от промяната. Първото нещо, как да поправим това нещо, е да разбереш, да си дадеш сметка, да имаш този аха момент. Да разбереш, това са моите мисли вътре. И моето малко аз го е страх, че ще има промяна от провала, от това, че нещата могат да не тръгнат както трябва, откъде ще дойде информацията, парите, хората, които ми са нужни, за да направя това, което искам да направя. Колкото и малко или голямо да бъде. Трябва да прекараш време да разбереш, че това са твои мисли, да имаш този... Ти ще го усетиш този аха момент, да разбереш, че това... Чакай, това са моите мисли. След като разбереш, че това е вътрешно ти, аз се бори с тебе, ти трябва да спреш да спориш и да влизаш в разговори и преговори с твоето вътрешни страхове и вътрешно аз. Да започнеш да... Защото когато започнем тази въртележка на вътрешно мислене и защо не може, защо може, така на така, там няма спирка. Кръга продължава и ще станеш още повече стресиран. Когато разбереш това нещо и не влизаш в спорове, следващата най-важна крачка е за тебе да направиш първата крачка, която искаш да направиш, каквато и да е тази крачка и колкото и маничка да е. Защото като направим първата крачка, въпреки че ще боли, въпреки че ще си пострес, въпреки че си под напрежение, въпреки че има всичката негативност в тебе, за това, че не може да стане, първата крачка ще даде място за втората крачка, третата и така натък. И ще даде малко по малко самочувствието и малко по малко нещата започнат, цялата вселена ще започне да върти около тебе, защото ти сега вече си решен. Затова казва, когато един човек е решен, всичко може да направи. Когато направиш първата крачка, ще дойде самочувствието и чувствата и това, че нещата могат да стават, ще започнеш да се чувстваш малко по-добре, малко по-добре чувствие. Малко по малко ще се оттърсиш от страха и ще продължиш напред. И това е разликата между хората, които успяват и които останалите постоянно си мислиме и циклиме в нашите мисли и нищо не създаваме. Защото вътрешната структура лимитирана е много под страх, а чрез крачките и действията идва самочувствието. И така може да постигнеш каквото искаш. Мои скъпи приятели, това беше 30 секунди, където говорихме за най-голямата крачка и причина защо не сме успешни. Мое удоволствие е да те вдъхновявам да живееш един живот, който наистина се заслужава. С
с много радост, щастие, здраве, значимост, успех, такъв какъвто желаеш. До утре, скъпи приятели, много обич, чао!